Професор от доктор науките Илин Савов. Това е моя брат. Той е доказан експерт в областта на националната сигурност. Един професионалист с над 24 години стаж в системата на сигурност. Притежава национален и международен опит. Признат със своя опит, знание и умение. Преподавател в 5 български университета и още толкова държави като Полша, Чехия, Испания, Латвия, Германия и още много други. Винаги е работил в полза на Република България. Защо мисля, че брат ми Илин трябва да е част от мисия 100? Защото няма по-познат българин в международните служби и системите за сигурност. Защото модерното обучение на кадри в системите за сигурност са кауза и призвание за него. Защото знанията и уменията му са важни за живота и сигурността на абсолютно всеки човек в България. Братле, време е да се включиш в тази мисия и разчитаме на твоите знания и опит. Всички имаме нужда от теб. Номинирам професор доктор на науките Илин Савов да се включи в тази мисия и да допринесе за истинската промяна в България. Ето такива мисии като мисия 100 са ценни и истински. България има нужда от вас. Успех на всички!